Здравейте, аз съм Шарохекс и добре дошли в днешният епизод на Хаус Флипър. Както помните, предният път започнахме една мега скъпа къща, която днес ще довършим. Та преди да продължим с ремонта, ако искате още на тази игра, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да месите всеки ден. А сега да продължаваме. Добре, влизаме. Така, само да проверя дали всичко е изпълнено. Тук това, което ми го иска да го купя, няма да го купя. Знаете защо? Трябва да довършим тази стайчка, като тук стените бяло подат така, а моля, това какво ще бъде? Защото тези плочки изглеждат малко зле. Добре, поне врата ще има. Ако не се лъжа, би трябвало да бъде ето така. Да, ето така. И тази тук на кухнята ще я сменя, защото нещо не ми харесва с това кафяво. Ето така, нека и тук е същата. Добре. Това тук ще бъде нещо като килерче, доколкото виждам. Ще има основно шкафове. Даже три ето така един до друг мога да сложа, за да са от една и съща страна. И два ето такива имаме, които мога да ги сложа ето така всъщност. Защото и ако те сочат насам, ще се удрят двете врати, когато се отварят. И не знам, може би така ми изглежда по-добре. И сега трябва да го боядисаме. И какво? Всъщност имаме и такова. Окей, тези хора нещо май не са се съобразили, тото трябва да взема две такива. Окей, интересно. Как са планирали това да се събере, ако не е тайна? Това малко променя нещата и ще трябва и това да го извърти обаче насам. И я да видим идеята ми дали ще се получи, която имам. Всъщност може и да се получи. Ето така, аха, ще се, аха, добре. Ще стане работата. Еми, мисля, че това беше най-добрият начин, по който можех да ги подредя, за да ги събера всички. И сега, разбира се, да си взема боята, за да не купувам нова. То не че има много, де. Но би трябвало колкото за тази стая да стигне. Мале, тука ще ме хванат лудите направо, ако трябва вляза аз. Толкова е тясно. Ох, сега това там не мога да го боядисам, нали? Трябва да подскачам. Най-готово. Добре, свършихме работа. Колкото за това, също ще стигне. Супер, готови сме с тази стая. Килер. Така, време е да се качим и на вторият етаж, който имаме дори още повече работа. Майчице мила. Добре, аз така като гледам, тази къща няма да бъде лач само на два епизода, а май на три. И как си го представям аз? Така. Тук няма какво да се взима. В днешния три стай и в другия три стай, като няма да бъдат обаче само стаите, защото трябва да изляза и да окуся. Ще окусят трънки. Не ми дават да ползвам машината. Може да ми извикат за такава къща и да не ме накарат да окуся. Това е много странно. Я моля се кача обаче на покрива. Е, не мога. Това ще да бъде първото ми качване иначе на покрив. Я гледайте на съседите колко е яко. Даже и басейн имат. А тук е някаква мизерия. Както и да е, те хората си знаят. Интересно защо задният вход е през килера. Окей. Добре. Еми, да довършваме тези две стаи, като тук имаме малко по-различни неща. Като ще имаме възможност да ползваме тези панели, които са мраморни. И до сега не мисля, че сме ползвали такива. Така че това ще бъде една по-интересна и различна стая. Така, добре. Поне тези панелчета се редят бързо. Да, мисля, че това ми допада най-много. Само че едва ли за
цялата стая, че ще стане някакво много мрачно. Не, че ще използвам по-светъл цвят. Още едно такова панелче. И другото... Сиво. Мъгливо сиво. Сега ще го видим как стои. Защото това не е чисто черно. Па, чайте малко, че... Наредих там, където не трябваше. Я да видим. И... Малко бие на синьо, честно казано. Но мисля, че е окей. Това, ако е мъгливо сиво... Аз съм пирон. Добре. За лампа на тавана... Е, няма как да не го взема това. За първи път го виждам. 3000! Моля! Добре, определено ме заболя сърцето след тази покупка. Иначе да, доста добре се съчетава с стената. Повод. Мукет. Да, може би такъв мукет. Я да видим как ще стои. Другото дали е по-тъмно? Или май е по-светло даже? Ао да. Дървото по принцип може да изглежда добре. Защо ли не ми допада? Май си остане първия мукет, да. Ето така. Я да видим сега мебелите какви ще бъдат. Еми така или иначе сме тръгнали към по-сивите и тъмни цветове. Един сив диван. Само че, да, тук трябва да бъде, на тази стена няма къде иначе. Масичка. Тези не са ли много високи? Трябва да видим. Ау! Ау, не мога да повярвам, добавили са такива масички, това е брутално. От колко време ги чаках? Гледайте, много яко седи. Тук предполагам, офис столове. Защо? Защо? А, има бюро, окей. Това ми изглежда май най-добре. Разбира се, че и стол ще вземем. Накъде без него? Този изглежда много удобен, между другото. А кафяво отвънка, обаче трябва да мине към сиво кафяво. Ето така. Бум, топ. Можем само леко да го дъпнем назад, май. Ето така. Тук какво имаме? О, не. Мисля, че се влюбих в тези. Кафяво, сиво. Това за стената ли е? Десет от десет. Едно нещо да им се получи добре. Картина. Майко, не, това е много голямо. И още една картина. А, не. Това може би? Прей! Мисля, че стана много, много добре. Има още две неща, които ме карат да купя. Такова. Което може да бъде ето тук. И врата, разбира се. Хе-хе-хе-хе. Я гледайте колко яко стана. Само е това синьо малко ми бърка в душата, ама какво да се прави. Тук между другото може да се сложи един рафт. Но по-скоро това ще бъдат финални промени в следващият епизод, защото ако не ми стигне бюджета, е много зле положението. Защото няма да ми платят максималната сума. Така че по-добре да изчакаме да довършим, да направим поне основното по другите стаи и чак тогава, нали, да правим някакви добавки. Така, за коридора от нас не иска този под, който първоначално бях сложил. А, не, всъщност този е по-тъмен, окей, интересно. Сам предполагам ще бъде друг, така че оставям нещата така. Все още не ми позволява да оправя стълбите и ми стоят отвратителни, но няма какво да направя по въпроса. Надявам се до края на нивото да ми позволи да ги сменя. Нека затворим тази врата. Ау!
Тук обаче малък гав с пода. Виждам, че това тук не е както трябва. И се чудя, това ли беше? Окей. Така е по-добре. Сега да боядисаме и стените. Само ще бъде хубаво, ако ми даде. Аха, нещо беше бъгнало, окей. Като цяло ще стане много свежарска къща. Не помня колко ни беше първоначалният бюджет, но ни остава 26 000 долара. Което, нали, по принцип е доста. Но пък и хората, ако имат доста големи изисквания, може да се окажат и малко пари. Вече ми дава, между другото, си завърша нивото. Но, знаете, аз няма да оставя нещата така. Трябва да е на 100% готово. Така, тук сме готови. Влизаме в тази стая. Отново, имаме да избираме. Това тук е доста интересно, между другото, и ще си пасне с стила на онази стая, другата, която правих. Само че я да видим какви подчета имаме. Добре. Определено ще използвам един от тези двата. Първият по-скоро. Този втория ми стои като... Не знам, много странно. А тези тук, ако ги наредя... на по-дълго, как ще изглеждат? О, не, ужас. Аз направих кръст буквално. Нямам думи, просто... Това като ковчег прилича. Така. Ето така, мисля, че е доста добре. Това не знам дали трябваше да го изкарам отвън, защото не видях, че вратата е така навътре. Но както и да е, ще се оправи на по-късен етап. За стените, за стените си мисля това. Като пак казвам, май ще го съчетая с другата стая. Така. Оу! А то просто е тъмно тук. Нещо не ме радва как стои. Това долу просто си изглежда зле. Еми ще го боядисаме и така. Леко като зацапано бяло. Реално се води сиво, но то не се усеща, че е сиво. Мръсно бяло, нещо такова. Щеш да е хубаво, ако имаш и някакви петанца, ама... А все още не съм разбрал каква е тази стая, между другото. Сега като ми кажат още 3000 долара за полилей, направо ще ми стане лошо. За такива глезоти ви говорих, че ако се дават много пари, няма да стигнат тия 26 000. То само дето злато нямаше по този другия, сигурно. Мигра. Ох, майко, изкарах се къла, че ще крашне. О, и за коридора видях, че имаме картина да сложим. Даже цели две. Това е много яко. Определено уважих току-що. Това е брутално. Бих се радвал да сложи от другата страна. Тук трябва да сложа и това. Има ли с какво да включат? Да. По-скоро ето тук. Между двете такива и пред вратата. И пред другата врата. Супер. Да сложим една врата тук. Положението ще стане доста яко. Чайте само да го гледам отвън това нещо. Ето така. Я да видим каква лампа сега ще ни накарат да изберем. Леле, леле, леле. Ей, тази не е чак толкова скъпа. Не и от най-ефтините, де, но кефи ме как изглежда. Това ще трябва да се бърши от време на време, че ще събира прах отгоре. Да го включим. Свети доста добре. Ау! Какви са тези дърти столове, майко мила? Добре, това като гледам по-скоро, искат да направят нещо старинно тук. Така че ще наблегнем на по-светлите цветове. Добре, как може това да бъде стол за бюро обаче?
Ok. Ето така, мисля, че е приемливо. Трябва да си ходи максимално много с това. О, добре, супер, го съчетах. Много добре. И още едно от тази страна ще сложа обаче. Ето така. Това явно ще бъде някакъв офис. Брей. Каминка. Що не е? И както видях още нещо. Мале, добавили са нови килими. Въй... И да, понеже бяхме тръгнали да правим по-старинно такова. И по-голямо от килима на село. Така. Нищо не пречи да сложим едно килимчето тук. Малко странно в такава модерна къща и изведнъж гледаш някаква по-стара стая. Но защо не? Ах, всичките ли картини са такива гигантски? Добре, това къде да го завра сега? А, нещо по-нормално най-после. Имаме и телескоп. Ето така. Имаме масичка. Проблем обаче. Тази масичка. Ето така. И да речем, този е малко модерен стол. Но какво да се прави? Ето така. Не знам точно как да го нарека, но представете си, все едно това ви е леглото, това ви е нощно шкафче до вас, само че това е столче. И с една масичка до вас, за да си поставите някакви неща, нещо чай, чала, бала. Имаме това. Добре, определено го оставям в този цвят, защото ми изглежда най-класическо. Ето така. Добре, и един стенен часовник от времето на баба. Ето така. Мисля, че стана страхотна стая. Но едва ли някой от семейството ще я ползва, по-скоро това ще бъде нещо като да покажеш на приятели или роднини, когато ти дойдат на гости. Тъм. За тук се очертава да имаме килер, който ще направим доста бързо. Това предполагам ще бъде спалня, доста голяма спалня, харесва ми. И това ще бъде банята, която пак казвам е с гледка към, по-скоро другите ще имат гледка към вашата баня. Така че ева на хората, които ще живеят тук, не се притесняват от това да ги гледат докато се къпят. Както вече ви казах, няма как да укуся тревата, така че до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още на тази игра, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите под един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.